Справедливост и наказание иска пострадалата фамилия след масовия бой в Казанлък. Трима мъже продължават да са в критично състояние и с опасност за живота. След битите има и пострадали жени, които разказват пред Нова, че с нищо не са провокирали агресията. И днес в района има засилено полицейско присъствие при специализирана акция в двете населени места. Преди минути са били задържани 13 души. След масовия бой, Фани е загубила сина си. Мъжът ѝ е с опасност за живота. Самата тя е с счупена ръка и прорезни рани. Всичките моите деца бяха по пода на земята, всичките бяха в кръв. И тези, които нападнаха моите деца, моят мъж нападнаха, те са сега на свобода. Искам справедливост. Моя мъж се загубил го. Сега какво ще стане? Няма ли да има справедливост? Те на свобода ли ще останат вънка? Искам справедливост заради баща си. Никво ще правим без него. Кой ще ни помага? Искаме да се изнаселват, да ни останат там. Жена да убиват мъже. Какво е той? Просто какво да е той? Тя е жена, с брадва се е рязали, осъкатиха я, детето е починал, мъже всеки момент може да умре. Пред мен е човекът с желязен тръба. Удари моя мъж по главата. Пада мъжът ми в краката ми. Не знаят каква е причината за конфликта. Те просто като са бабаити и са гордеят, че са много калабала. Много народ и те са гордеят. Когато гледат по пътищата, хващат, убиват, колят, нападват. Те се фукат как ни бият хората. Си убиха баща ми. Искам те хора да влезат в затвора. Тези, които убиха моето дете, те в момента сега са на свобода. Вънка са! Искаме справедливост! Решението е изселване на агресивната фамилия, споделя кметът на селото. Тези хора, тази рода, таировите, да бъдат преместени от тъжа. Агресорите пък се чувствали безнаказани, споделят пострадалите. Крадат постоянно, крадат конове. Утре предстои среща между полиция и кметове, на която да се обсъдят действия за спиране на агресията в района.